пътна камера. Гусито! Ус! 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 Васе, бегай, бегай, бегай! Ус, че тая е голема. Аз съм с 0-2. Я снимай, бе, Васко. Ето, вземи телефона. Чай, че изкъс. Давай, не е откъснат. Това е голямо гуси, бе. Бобка, снимай. Снимам, Мишо, виж, че съм ти на късмет. 50 лева бонус за тая риба трябва да получа. Три гледни точки. Завършваме. Е, Бобката уреди бонус. Знае кога ме държи адреналина. Трябва му извадя 50 лева. 50 лева риба и Бобката превзема у госта. Правя платено. 50 лева на буца. Тък му тръгнах. Ууу, тая е хубава, брат. Абе, не, я откачи кепа, бе. Откачи кепа. Та е голема, бе, брато. Гледай, от то ще ме събориш, бе, от... Майко, е бати парцала. Ей, американка. И то красива. Тя затова даде толкова, толкова газ. О, котио. Дано не се откачи само. Абе, кой ще влиза във водата като никой? Значи, гледайте, на откриване един не си обул гащери зона, а всички са в колата. Славчо, скачай! Скачай! Е, това е, му продадеш бутуши. Гей, минус, минус 50 лева и една бира, още не съм извадил рибата. Абе, това що си изключи, бе, брат? А? Чакай, бе, стой, чакай, тук е дълбоко. Слави, не е тука, бе. Тука е дълбоко, бе, стой, от другата страна, бе. Е, тука е лана, майко, е пати парцала. Много е красиво, ей, тази трябва да извадим, да снимаме. Ето на камъните, да. Ама чакай, чакай, има време. Ти от тук мога да я кепнеш. Има време. Тя въпросът е да не мине някъде през... А? Чакай тя само да не... Той е далече от влизането. Чухте, затова спрех. Не, не, те няма той да влезеш, то... Няма смисъл. Още е, далече сме от влизане. Тъпото е, че се бие в каманяците, човек. Е, не е тъпа. А? Да, аз гледам. Ето че е по-дълг. Не, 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 не отивай на там. Тя само ще я оплашиш. Стой, тя ще като легне, като е готова. Ма това ти казвам. Да. Оуу, глед, глед, каква линия. Минахме с колата, май тя скочи нагоре, нали? Да, да, ние точно тогава минахме. Глед, каква линия. А, еса, еса ще ви я врътна. О, това е приятно, да. Да, бе, ама. Това е 50 плюс. Ама? Чай, че как съм застанал. Знаеш, като се приближиш, стане 70, не, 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 това няма да се даде лесно, чувай. Това е лесно се изтръзлява с кафе и доверя в реката, май в реката. В реката, а? Да. Нищо, ако е 60-ка, 100 лева бонус. Е, Слави, не може да се, то се... Не, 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 не отивай на там, човек, тя няма смисъл. То да беше балканка да излезе, ама то американец. То ще се бори до последно. Мишо, как е двойцата? Въдицата е топ човек, ама исках да пробвам другата, исках да пробвам Troll Trivera. Troll Game-а знам, с него с... А? Да. Тука ли къса? Сега ще я изкарам. Ма чайче... Ау, чайче некъде ме поти. Не знам къде е то, тука на все къде са камъни, човек. Къде и да... Само тръкнали с това съм с 0.15. Докоснали се, некъде е аут. Ти шо не взе дългия кеп? Тя е пред тебе в момент. Славчо, я слезни ти, бе. Не си изтръзнел. Чакай. Я му дай другия кеп, бе. Вземи тоя кеп. Абе, това е кеп за муи, бе. Как за муи, бе? Виж, че е 3 метра, това е за лефери, бе. Седи, ще паднеш, седи на едно место. Чакай, че. Да, много е красива. Ма гледай как тръгва да се търка в... А? Е, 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 ма тука. Ай, видех баш покрай най-големия камък. Чакай поне да. Бобка, щилката. Щилката, та, а, е, тука ще държа. Копеле. Не. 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 Пау. Е, излезе, аз затова изтежах на тук. На мушка се целата с 0.15 под камък. Я ала ти тука. Не, не, на кой толкова. Напън! Напън, бабка. Сега пробваме това, това, а това новото влакно, още не имам доверие. Далан. Да, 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 аз чакай, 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 чакай.
Ела по-насам, не е толкова навътре, че не мога да те обикрача. Гранде финале! Слави, ще черпа едни бъркани яйца. Ще ги взема в купичка. Чак. Не, не, ела по-насам, защото там да не вземе да се оплете в тебе. Не мога да я купи. Оооо, страшен буцанин бе, човек. Тя се умори, ама си американец и ако решиш ще ми направи пак рън. Гледай го тоя камък, брат, как ме притесняска. Не. Дай. Абе, някой снима ли ме странично? Не бе, не с това бе. Сега снимай с телефона странично, бе, да имам. А? Е, тук е. Давай, Славчо, е, ти си тук. Давай. Чакай, че тя. Копеле, тя се завре под някакъв камък. Я дай. Чакай, че те разсеех. Я ми дай. Кой номер си тия бутуши, бе? 44. Искаш ли? Дай. Чакай. Искаш да ти дам въдицата. Ела, вземи въдицата. Не там, бе. Ела. Чакай. Не, гледай, че ще тръкне. Ако пуснеш, ще тръгне там. Вземи въдицата просто, бе. Вземи въдицата и влезни отзад. Я да видя. Или там ще бие дълбоко. О, няма да мога да бле. Ай, Лисо, давай смело. Я изкарай, после дай руля тук. Дръж само. Дръж опъната линията само. А, така. Ме как, докато говорехме и се завря. Не, трябва да и влезеш изотзад, ма не напъвай много. Тръгна ли? Малко читваме. Как се завре под камъка? Ти стари баш имаш време да отидеш до на вас по Теслата. Да си облъжиш телефона. Силна е, нали? Още не се предава. Ма ще и да скачам, ако те нямаш и тебе във водата, влизах в планцо. После до Теслата. Оп. Още е силна. Аз се долу някакъв, аз пуши на цигарки да купя. Пуши аз. Не, бе, сега аз борвам, че... А видя ли я гътта? А, ето, давай. Не, бе, сега ще я напъна. Ети, дългия кеп, направя гребно. Не. Конца, дай малко на гледа. И с този живарник за костури. Знам, нали, аз съм със същия. Дай, два кепа се в единия ще влезе. На косъм, Адина, кой ще вземе 50? Ей, Слави! Оп! Браво! Гранде финале! Дебело, бе, та. Мъжка риба, бе. Ох, ще я падна във водата. Това викаш 50 лева или да пускам? Викаш да ходим без снимка. Даже имам метър, че специално. Имаш ли ме? Дай. Не, за уная скрина на 90-ката. Ей, баси красивата риба. Мерси. Точно бяхме тръгнали да ходим в хотела, закусваме с Васко. Само видях как се обърна една риба. И на 30-40 метра от там дето се обърна. Хванахме мъшкара на мъшкарите. Сега ще ви го покажем. Най-красивата мъжка риба. Американски мъшкар на огост. Здравейте, твичери! Днес ще откриваме пастървата и сме с Васко. Питате къде изчезна? Ето го. Направи си канал за Тесли, електрически автомобили и заради това изчезна. Сега ще ви покажа таблото. Минус 3 градуса е, а ние сме с гъщеризони и ще влизаме в реката. Все още е тъмно, изчакаме първата светлина и атакуваме пастървите. Хайде, пожелайте ни успех! Пожелайте ни успех да не измръзна! Да мога да измръзнем поне. Ай! Как е, Васа, чувстваш ли си като бял бродник? Не правя, не знам, ама не е за хора тук. Блот забранен, вече го откриваме, вече е първи. Нова година. Тук е само буци, отпусни, брат. Отпусни като е. Такова ще я хванем. Отпусни. Ама не е толкова голяма. Голяма е, тук са големи врата. Това се е там ми удари на мене една. Иде ли? Не е ли? Дръж сега. Иде си за тази. Първата рибка. Аре, че изпуснах една голема буца. Там ще на джапът тие ще пребъд после. Тези ми тук са отстрани. Аз чувствам, че тук са само обществени. Да.
Да. Аре, аре, напълни 100 италяно. Буха, супер. Ами, може и един от първите вулканци. Човек до човек. Хора, тежък минус. Единият ми бутуш пропусна още с първото влизане. Това не е най-лошо. Тежък фал старт. Кръка ми е прогизнал. Добре, че си нося резервен гащеризон. Стига, бе. Значи фейл след фейл. Нямам празно. Може да се абонирате за Маско канала Суперчарчите. Е, тук съм мокър на куче и не си усещам, три пръста са ми паднали. Пате, ти си мокър. Мен ми се ампутираха пръстите на краката. Гледайте, хора, първия фал старт на минус 5. Имах чуш, че ми падне палеца още с влизането. Отиваме в хотела, кафенце, закуска и се връщаме пак на реката. Няма да ни победи. Значи шанса беше 50 на 50 да отсела скъсания гащеризон или не, а то се оказа, че на единия ми е пробит чорапа, а пък на другия е пробит някъде тук горе. Сега ще облека другия и няма да газа много. С две думи, прецакан съм. Да, те тие са се счупили, защото ние преди на тех стяле. Да, бе, аз. Първи час, Първата риба, спасяваме капото, майка! Първи каст! Чакай, ще ми пререже! О, тая е хуба! Влезна под плочета, брат, с къса! Не! О, хуба риба, брат! Хуба балканка! Иди до колата за кеп, момче! Кеп нямаме! Хуба риба! О, ес, бейбе, ес! А, басе, изкарах я! О, не я! Хуба риба, брато! Не... Сега ще се опитам, няма да мога. Вземи кепа! Пак намерих топ място. Само да я държа тука от камъните, да не ми пререже. Сефтето на кърдивчето. Първо мятане, първа риба и то хубава. Хватката е да не влезе и тук. Влезе ли тука край? Дано не се откачи. Кепа го оставихме в теслата. 0.15 съм помежду другото. Така си трябва закуска, не трябва да се бърза. Айде, дай. Ууу, много силна риба, хора, много силна риба. Тук е хубаво, че никой не го знае това място. И с първото хващане, с първото хвърляне на риба. Мисля, че е... Ооо, супер американче. Не са го изяли тя, затова е толкова борбена. Кефец. Пак намерихме място, където другите не го знаят и ще направим откриването на едно по-различно място. А ти какво? Само друн-друн? Удари ли ти, бе? Да, тук е! Е, удари му и на Васко! Това е голяма, бе! Голяма ли е? О, не е голяма! Браво, бе, Васе! Важното е, че ги набарахме! Уу! Американос? Откъсите, обаче, ела ти яко! Ма се кометане ти е калване ли, бе? Ето ми е биячката, е там, сега ще се опитам да си я взема. Пък защо не и да хвана някоя риба? Изи мизи! Най-вероятно от стръв тая прясно умряла. Буквално си е заминала, от като я хванат със тръв, заминава. А, Венко, какво е това, бе? Американче? Оклеч. Верно е, оклеч. Да видим дали ще хванеме нещо и на камерата. Не, метам за големите.
Е, какво са намалели, бе? Второ метане правиш втора риба. Сега от мостовете... Иде ли на силикон тръгват големите, бе? Опа! Супер риб! Балканка, красива! Красива балканка, ямаш трак! Върти! Така, да има екшен! Така, трябва да се оплете! Браво, бе, близнашки! Не, какво ти удари? На силикон! Значи има оплете от отсека, бе! Е много ясно! Вие се коя закача голяма! Какво става, Крис? Режи, бе, краси! Те е големичката. Е голяма, ама хубаво поне, че отива на правилната посока. А кеп ти имам? Краси, гмуркай се. Ей, ама я закачай, вика, викай, мисля да снимам. Аз се едно усетих. Ма не, аз гледам, вие ли сте, не сте ли? Е, тази ще е хубава. Малките ги отиха. Не паща ли до сега? А, не тупа ли много? За 10 минути хана 12. Ето... Аз даже почаках да си изостикя. Васко отиде там да ги цъка. На черва ли го виж? Нещо 50-60 маленки. Ела да видиш 55-ца. О, тая е хубава, тая ще е много красива. Не, не си, само го влез и го топни. О, тая е много хубава. Много красива ще. Той си е такова като на състезание. Криш, ти закачи ли? На, от малките хващах там долу. Браво. Да, е там много красиво. Е, от пола си перфектно. Фаная, фаная! Лагая, лагая, тука и на нещо червено служия драна. Обаче, абе, нещо не ми свършва. Представи си, ти свърши въпрос. Ма тая е хубава. С 0-2. А? С 0-2. С 0-2 ли си? Ма тая е хубава риба. С 0-12 ли си? Аз си мисля, че аз съм стънко с 0-15. Айде, заби нека. Какво? Ма отивай. Заби нека. Отивай, отивай. Да, тука ли? Отивай, отивай. Отивай, тая е хубава. Ай, как е една последната читава риба? Да, бе, тук се оплевам. Тя се оплева обаче от една водора. Майка ти, бе, бъмре. Я? Тука ли? Тука, тука. Тука ли? Във водора ще пърна. Няма от тебе. Не, бе, не си. То няма карабинка. Аз скасала ти е. Ударива ти е на камъни ти. Ей, лагая, лагая. Ева ти шанс. Нищо. Поне ти удари с гарато еш. Дай я тика ги мисля. Да, дам второ и карабинка и нещо. Какво става? Как е днес? Имаше, ама слабо. Да. Нещо големо? 40-45. Хванаха там да извадих. Мисля, че някой беше хванал една голяма. А ти штуките приключи. Къде съм ги приключила, сега се отирадела съм там. Верно ли? И то до 15-ти. Скъра са някакви бели ларви, те такова ми трябва, те това ми трябва. Чакай, сега ще видим. Е, такова ми трябва, на един бял силикон. Очаквах, че ще ударя на бял силикон. Те скачаха, хвалях на мефлай, на колине, на един воблер и му удари точно на белия си черви. Сега ще ти намерим, някъде имаха, ама къде са? Аз се видях, я дигнах, балканка много голема, те такива ловат. Вижте, е по първо мятане. Мед, има показно. Къде ни е кепа, бе? Е, на тая ларва, бе, брат. Да не се изложиме пред момичето, взех, че фанах на първия път. Днеска цял ден капо. Накрая взех, че фанах с първото мятане. Няма, е. Оп, чакай. Приключи днешния риболов. Утре продължаваме.
мислиме да отидем към дивото, да рискуваме да сме капола, но да отидем на дивотия, където никой никога не е ходил. И да се махнем от центъра на Монтана. Стартираме ударно втория ден с як вятър и отново ще мъчиме на воблери. На силикони вчера излезнаха големи риби, ние с Васко сме упорити и бухаме на воблери. Останете с нас, защото тук ще ловиме само един час, след което отиваме надолу в Огоста в дивото на 20-30 км от Монтана да търсиме едряци. Гледай го бобката, бе. Той е с топ шапка. Топ. Гледам. Коста, бе, док. Коста. Добро утро, Коста. Не, красота. Още съм. Направи продажба с лемиголи, бе. Доведе човека на реката, накара го да скочи без бутуши. Да му вземам парите. Или потъмно, или бобка. Ела, чак, ела ти кажа нещо. Е там като свет, не накрая, къде вчера фанахме голямата американка. Не, виж, виж. Назад, бе, на фотография там. Не, там е на водопада. На водопада, като светне слънце, после идете към 11-12. Тъй като се успокоят, това ще се е на две риби, после спира. Монстер! Оу, ето я. Е, та огромна, бе, американка. Брат, тая е много голяма. Чакай да намокриме ръцете. Вижте го, сьомга. Красавец. Много красива риба. Сега ще видим колко е голяма. От гейма си я сбори екстра. Аре сега да връщаме рибата обратно. Страшен кеф ни докара тоя мъжкар. Готов. О, той има сила, бе. С Васко гониме закуската на хотела. Повече от рибите. Да, оправяме се и отиваме на дивото. Тука вече се разписахме, работата е ясна. Оставихме силикона на бобката печелившия. Той да пука с него. А ние отиваме, както виждате, и без гащеризон се получават нещата. Е там, оставил съм, да видиш кой са. Имаме днешното видео с феновете от Монтана, малките твичери. Хайде, успех, твичове, да ловите големи риби на вашата река. А вие какво гледате, лайфа от TikTok или на мери? Как се кажеш? Помен. Виж съм аз, айде дайте аз штрака. Е, Васко, догониха ти Теслата с колелета, бе, брат, много бавна тая кола. Ако пропадна, кажи, лайкнете и се абонирайте за канала. Оп. Внимавай, че се хлъзга. Тежко капо тука, но няма как. Вижте, тук реката е като язовир. Да проверим едно последно място бързо. Абонирайте се и съвсем скоро ще разберете новата мисия, която съм замислил за Twitch Fishing канала. Айде!